Така, добре, добре, добре. Здравейте, земляни. Аз съм Васко, Васко Лозанов. Васко, Васко Лозанов. Васко Лозанов. Учител по философия, ДНК, Рацио, столична програма култура. Столична програма култура. Столична програма култура. Добре, после влизаме в тия предмети, които от научната фантастика са станали ежедневни. Демек, дефибрилатор, безжичното радио, роботите, машината на времето. Не, изкуса... чакай, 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 без машината на времето. Е, що е, що без машината? Защото сме 2021. А, еми, не е шпота по тогава. Здравейте, пичове! Аз съм Васко Лозанов, учител по философия и културен ентусиаст и ви представям ДНК – видеопоредицата на рацио, която разглежда пресечните точки на наука и култура. Осъществяваме проекта благодарение на столична програма «Култура» и във всеки от епизодите ще ви срещнем с интересни гости от света на учените и на изкуството, с които ще си поговорим за срещата именно между наука и култура. Стига с предисловията обаче, че стана много дълго. Дайте да вървим направо към дискусията и да видим за какво сме си говорили днес. Днес в нашото студио се намираме с Стефан Русинов, който е преводач от китайски превеждаш, Нали така? Точно така. И освен преводач е човек, в чийто живот науката, чрез научната фантастика, доста брутално е навлязла последно време. Прав съм, нали? Mm, абсолютно. Еми затова днеска искам да си говорим за научна фантастика. Горе-долу това е положението. Каква е тази научна фантастика и за какво става дума? Аз обаче ще хвърля топката, разбира се, веднага на Любо, защото първия ми спомен от Любо преди много, много време, когато съм бил на гости за първ път, беше неговата библиотека и там има един страхотен рафт с Зимов и всякаква друга научна фантастика. И като един колекционер на книги от време на време, нали, се възхищавам на чуждите библиотеки. Любо, твоята библиотека есть... е... Забележително в тази си част предимно. Защото да. знам какво има в другата част на библиотеката. Да, да, и аз сещам. Да. За тъп, рафта под научната фантастика да. няма да го Нека да не говорим за него. Нека не говорим за него. Но кажи, как си зареби по научна фантастика и как станаха нещата така, че и... да се окаже тази колекция? Васко, благодаря за този въпрос, на който съм изцяло неспособен да отговоря, тъй като нямам никакъв видим спомен, нали, когато съм бил, прямо, да не знам, на 11. Никой не помни нали, какво, е точно, като е бил на 11. А Обаче, помня. Ти помниш. Това не е сериозно. А, едно от нещата, обаче, които си спомням, е едно от първите неща, които ми е направило впечатление, когато вече съм чел някаква такава литература. В смисъл, а, не мога да кажа, ето първата книга, която съм прочел и така нататък. Обаче, мога да си спомня, първи път, като прочетох една концепция, която беше точно от фундацията на зимов интерес на истината, и просто ми пръсна главата. Мисля, това, което идеята е идеята за психоисторията. И съответно бях, чай малко това да, може ли да се случи точно? Мисля, това, възможно ли е ние посредством някакъв такъв анализ? Защото аз към този момент, пиам да я знам, да съм бил пълно, някакъв десети клас и така нататък, и съм бил още по-смотан, отколкото в момента. Вау. Mm, wow. wow, да знам. А, и, и, към този момент бяха, малко. Тоест, ние можем посредством нали, анализ на, на минали събития по някакъв начин да разчертаем бъдещето. И това ми пръсна главата към този момент. Окей. Okay. Да, това между другото е една от най-яките да. концепции изобщо в фундацията и факта, че е така някаква основна тема, която върви. Да. Стефан, ти те първо трябва да облачи май с фундацията. О, да, не съм, не съм хора. Ще да, го направим. Я кажи при теб как станаха нещата с тая, научна фантазия. Как се оказа така изведнъж в мерника на този страхотен жанр? Да, се опитах да проследя генезиса на това нещо, като ми се обадихте да го правим този разговор. Чел съм със сигурност в по-млади години пътевител на стопа, стопаче. Мисля, че там ме беше изкефило, просто защото да, има много гавра и така постмодерни заигравки, езика е смешен. А, не, не съм сигурен, че изписах интерес реално към космоса и към науката тогава. Mm. Просто ми харесва, че е много смешно. А, Дене а, ден на трифидите съм чела на Джон Уиндъм, Но а това, което после се случи с мене, когато вече започнах сериозно да обичам литературата и да чета литература, е, че... Uh, мен ме интересуваше много uh, личното изживяване, така, вътрешността на човека и съвсем малки дребни истории за битови изживявания, ако щете, mm. за психологични изживявания на, на човека, лично разказване, което много го няма в, в, в научната фантастика. Примерно, в си за една от в космоса на Артер Кларк. Mm -hmm. Може ли да откроите някой персонаж от там? И всъщност най-откоряващия се е изкуственият интелект, парадоксално. Да. Хао, колко хиляди беше? 9. 9 да. а, не може, аз не мога да си помня дори името на някой от персонажите в а, една Удисея в космоса. И, и затова, когато лека по лека започнах да имам някакъв досик, то по-скоро през филмите, а, си спомням, че в някакъв момент реших да прочета в един есен ден по шосето на Павел Вежинов. Oh. И това беше някакъв разказ, с който на мен много ми хареса, защото имаше много поетични заигравки с езика. Там имаше някаква душа натежала от болнични изпарения и тързания и някакви такива работи, което, mm. което на мен ми импонира. Аз го Казвам малко подигравателно, но всъщност това е написано хубаво, според мен, е по поетично. И има една много лична история за, за един човек, който в рамките на съвсем кратко време, не като в научно-фантастичните епоси, изживява нещо, което. И тук е важното вече, че за научната фантастика му преобръща дискурса. Тоест, изведнъж се оказва, че това, което ние сме го смятали като научно познание, че сме сами, примерно, mm -hmm. не е вярно. Има други цивилизации, има друго. И това, което на мен ми харесва в цялата тази работа, е как mm -hmm. научната фантастика, тези истории, тези фантастични истории, осветяват подразбиращото се и го оговат и го поставят под съмнение че това, което ние подразбираме като истина, като стечение на нещата, било то в миналото, било то сегащо, било то в бъдещето, всъщност не се подразбира. Всъщност е можело, може и ще може да бъде по съвсем различен начин. И това за ми харесва. Според мен такива истории на мен ми помагат да се връщам към това, което аз наричам нулата. Тоест, от там, където вече няма нищо, от там, където сме почнали, и ме кара вече да си фантазирам за всичко, което може да бъде. Да речем, че това е една отправена точка и после mm -hmm. м след Павел Вежнов, какво много ми хареса, среща с Рама на Артер Кларк, mm -hmm. където отново там е то, точно същото хората, а, но е по- не е също, еднакво мистично е горе Долу, мал малко по-научно е там вече, обаче, за разлика от в един ден по шосето. А, но много ми хареса как изведнъж хората се озовават в а, ситуация, където се сблъскват с нещо, което очевидно е непознато, очевидно е направено от нещо, което тогава не, не се е знаело, че съществува, т.е. някаква друга mm. цивилизация, и започват да го разгадават. Uh, какво може да е. И той процес на разгадаване също много ми харесва, защото той е именно, това, той е психологичен ефект на премахване на подразбиращото. Ние не сме единствени, може да има други неща, различен начин по който се стъкат нещата. Нещо подобно е една книга, която също много ми харесва, Огнен цикъл на Хау Клемънт. Аз се от библиотеката да, Галактиката да, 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 ами да, аз в момента си наваксвам Галактиките, което е малко. Аз, не съм чел много нови фантастики, които са също са много интересни. Аз си Иначе... наваксваш Галактиките, е много яко. Много беше. Имам серия Галактики, които трябва да придобия. Една по една започвам да ги наваксвам. Имам, имам списък... Ги. Аз имам списък в телефона и като попадам на антиквар да вие, който има Галактики, вая телефона, гледам номерата, това имам ли го, това ли и си набавям Галактики. Това, в Excel, си води директно на и сега, примерно, не е виждал какво е 67. Към, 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 са, да, смисъл, мисля, че имаше някаква драма с примерно над 100 или над 110 и трудно се намират или да, нещо. Да, По-малки тиражи, по-последни да, тиражи да. са били. Едкиралти. Е Между другото, само това, което казах в началото, а, е много интересно, защото аз имам точно обратния експеримент с нашата mm. фантастика. Смисъл, а, нали, ти казваш, че няма фокус върху, върху, върху нали, човешкото, върху, нали, фокус върху конкретни герои и така нататък. А в повечето научната фантастика, която аз съм чел, е точно, точно фокуса е върху хората. И научната фантастика е само сетинга. В смисъл, има, има интересни концепции, има неща, които са някакъв натиск върху хората, но в крайна сметка то това е интересното за мен в нея, че там има едни маймуни като нас, които стоят и им се случват просто някакви абсурдни други неща, които са нали, различни от това, което на мен и на теб не се случва в нормалния живот, но прямо отиват, намират някакъв обелиск или прямо нещо, пътуват някъде в междугалактическото пространство, между време, но пак един е там, се влюбил с някой друг, нещо има някаква драма, нали, биват ужасни хора. Мисля, точно този тип човешката част. Според мен е много ясно запазена в научната фантастика. ако не беше запазена, ще не е много по-странно да я четеме. Примерно, mm. а, има научна фантастика, пълно а, като, да кажем, Питър Уотс, а, слепоглед. Mm. Нали, там, а, там до някаква степен тази хуманизация е, е взета допълнително, защото самите герои са малко по-различни. Има вампири и така нататък, като е малко по-особено. Mm. Нали? И съответно тя е най-дебело по трудна за четене, поне за мен. Tellement. Докато другото, примерно, само в САГи като Рама или фундацията, там роботите и така нататък, там е толкова класически, даже са пълна опера, се усеща малко моменти, че трудно може да кажеш че е дехуманизирано. М -м може би за да. Не знам, може би разликата е, че ми трябва на мен лично някаква наистина д д д дълбоко. Лично преживяване, което да е описано, а не просто човек, който има характер, mm. определено и е в центъра на събитието, но а, някакси индивидуалността на преживяването. И по-важното за мен е особеността на, на погледа към това. А, примерно, м -м, на мен ми харесва, когато се случва нещо фантастично и персонажите, които са поставени в центъра, реагират по някакъв. А, по-особен начин. Примерно, mm -hmm. ако не реагират изобщо на нещо фантастично, на мен mm -hmm. това ми харесва. Не, уау, какво става тук? Не, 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 не. Окей, okay, аз значи перфектната препоръка за теб. Да, така му ще го попитам за препоръка. <laughs> да. и, и тя се казва Хиперион на Дан Симънс. Да. Ще изкефи, ще, скефи, ще скефи много, защото това е практически е, Примерно 6 или 7 малки разказа, които се намират в рамките на един по-голям наратив. Обаче всеки разказ, всеки един от героите, те са едни пичове, които пътуват заедно и си разказва всеки историята, всеки един от героите разказва историята си първо по различен начин и второ в различен жанр. Примерно имаш нещо, което наподобява някаква форма на фантастичен хорър и между другото почва още с него и директно те грабва книгата с този разказ. По-нататък имаш нещо, което е абсолютен филм нуар, нали? но пресъздадено в тая тяхната вселена. И то точно една така. Мацка, която е частен детектив, среща се с някакъв странен клиент. Най-бруталните клишета, разбира се, се срещат, но са разказани по интересен оригинален начин и всичките са супер лични истории, защото буквално едни много различни персонажи от много различни места, всеки си казва, нали, моя сблъсък с няма да казвам какво, защото да mm. си го прочетете и да ви е интересно, идва от това. Място. И ако ти скепти по-нататък можеш да прочетеш, ще има още три книги. Де-факто okay. Хиперион, Падането на Хиперион, Ендимион, Възхода на Ендимион, но само първата е структурирана по този начин. Останалите вече се превръщат в разни разкази. Между другото, в Моя експириенс също научната фантастика по-скоро бие на някакси лични истории, в контекст обаче mm. на още едно нещо, което ä, преди време някой ми беше обърнал внимание. Бяха, бях си говорили, приятели, за разлика между... Фентазито и фантастиката. Тоест, mm -hmm. кое, кое наричаме фентази, кое наричаме фантастика, ако може да се открои някакъв супер така ясен, разграничителен критерий. Аз не съм съгласен с тях. Но ще ви те все mm -hmm. пак до какво бяха стигнали, и се бяха съгласили за него, фентазито много често показва лични истории нали, в рамките на обаче, примерно, там има някакъв злия император, но ние ще гледаме сега героя, който отива да свали злия император. Това е. Докато фантастиката много често разглежда пък обществени проблеми. И там човека винаги е в контекста на някакво общество. Това е тяхното впечатление, пак казвам. Не чак толкова много. По По-космополитно, да ме По-космополитно е. Повече се говори примерно за някакви, ето ти, психоисторията, законодателството, някакви институции, машинации и така нататък. Защото много често научната фантастика е свързваме с някакво бъдеще. Рядко става okay. дума за такава научна, научно преосмислене на миналото. Как се казваш uh -huh. Ретрофутуризъм ли беше или това беше обратното? Има, смисъл, има такъв жанр, който yeah, специално вкарва някакви такива елементи, смесва миналото и бъдещето. Yeah. Обаче, реално, наистина в много от големите, да кажем, ето да вземем един дюн, защото тази година живи и ще го видим и в филма на нали, Дени Вилньов. А там имаме една лична история, обаче тази лична история, те даже са много лични истории mm -hmm. на много различни персонажи. Те всички се развиват в рамките на някаква династия, която нали, управлява. Има страшно много политика, машинации, mm -hmm. там героите имат собствени планове, обаче имат и някакви политически круежи. Имаме малко там тема, теми за екологията. Той, между другото, да Франк Хърбърт е бил много зарибен mm -hmm. на тази mm -hmm. тема и доста се интересува от екология. Даже май оттам започва идеята му изобщо да напише Дюн. Така че има, има нещо, такова че фантастиката си занимава с такива обществени, като че ли, е, проблеми, докато фентазито по-често набляга, прямо на героичния елемент. Ще се съгласи, че често става така. Аз, между другото, в момента, в който казвам каква е разликата между фантастика и фентази, мислех, че ще кажеш, че едното е с магични мечове, другото е с светлини мечове. Нали? <сък> Но трябва да има някакви мечове, със сигурност. Но трябва да има е мечове, задължително. <сък> Не, Това е. А, не. Заповеда. А това е интересно, всъщност. А... Аз си спомням, като четох и като гледах филма Василина на пръстените всъщност, и това, навярно, е някакъв мой дефект като читател, но а, в началото ми е интересно, когато историята наистина е лична. И после като стават епичните битки, като става много голямо, ага. а, на мен интереса ми се отдръпва изведнъж. Ага. Но а, за разликата между фантастика и фантази, всъщност, аз поне в моята глава е. Достатъчно просто че фентазито се случва в а, светове с альтернативни физични закони. Фантастиката малко или много се случва да, в да. нашия свят, но вече спекулации за начин по който може да се развие науката и от там ре, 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 реалността ни. Но те неща са трудни за балансиране всъщност. Но, много трудни за балансиране. И аз си спомням тази книга, която аз провех триста Лаза, за която предполагам, че говорим. Ще разпитам обеща. Да, там има един много интересен случай, аз си купих една книга на китайски, в която китайски физик обяснява различните спекулации, които се появяват в тази книга от физична гледна точка и дали са възможни или не. И доста от нещата той казва, че всъщност са абсолютни глупости и не, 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 не са възможни. Всъщност и издателя е убедил самия автор Лио Цесин да напише един предговор за за тая книга и той нали, там казва, а нали той супер неща е казал, но сега тук а, аз пиша литература всъщност и в литературата нещата, нещата са повече за персонажите, за личната история uh -huh. и така нататък, uh -huh. а не толкова за науката. Няколко месеца по-късно Лио си дава интервю за The New Yorker и там естествено така американската гледна точка е, там си казвате, ами, нали към вас има доста обвинение, че персонажите ви са доста плоски, нали нямат много, хара... нямат много характер да, и... Не, не, не се отличават по никакъв начин, но който той отговаря. Еми и ми аз пиша литература, в която науката е най-важна, не, тол не, толкова персонажите. То, за син, дали случайно се е кандидатирал за следващите избори? Другите на 11, нали? Вече се учи. А, това, е много странно, защото че някой мога че в 30-те тела нали, персонажите са по Пълно, да вземи там Даш или някой от... Да, Даш и, самата там Еланзия, която да. става. Да. Всъщност има характер, да. Те са фантастични. Има, но ма, относително бейсик смисъл. Нямаш, проследяш някакво гигантско развитие на характерите, им което много хора очакват да видят прямо в, в една литература. А, Те си не. просто имаш ги в началото. Е, може би при Еландие имаш все да, пак, защото ми разказват не, малко по-дълъг да. етап от живота. Имаш нали, нещо, което е така малко надградено, но то пак е просто. Обсервация, така. Просто го наблюдаваме как се да, случва да, да. За, за живота и много накратко, то даже с отрязането. Но, от как ми се степне, понеже аз ви споменах, че Дюн в момента чета. Там има ли някакво развитие на персонажите, понеже в момента много много не виждам? Има. Okay. И, и то става по доста ескалационен начин mm -hmm. в един момент, mm -hmm. ага. без да ти дам някакви спойлери, ще вижда, там е то. Е династии, но даже. Тоест, тия герои, с които okay. сега си свикнал, малко по-нататък в следващите книги ще се споменават, но ще има деца, внуци и така нататък, а -а -а -а. Които, които ще се занимават с техните okay. въпроси. Така че, дай му време малко <сълт> да <сълт> се <разбие. сълт> Добре. Иначе ще разбирам какво казваш. Лу, ти се беше засилил да питаш нещо, обаче аз ще пресъка въпроса и ще питам. Да, е малко по-рано. И ще питам за... Как мислите за място на научната фантастика, искам да питам. Не мога да си формулирам точно въпроса, но имаме литература, нали? там имаме различни жанрове. Знаете, примерно криминалната литература, половината хора, като ги питаш от литературници, ще кажат, каква литература е това, това си някакъв друг жанр там, на, mm -hmm. да, не изобщо не ни занимайте. Литература е, примерно, за Еди да. Смит, такова, дайте, четете, е дай такава литература. Тия криминалните, Рейман Чандвор, нали? туалетни, да. булеварни, такива романчета. Така, научната фантастика също време на практика няма някакво предразположение да бъде да не бъде отделена точно както криминалната, но не е като че ли научната фантастика си намира страхотно мястото в литературата. Що се получава така? Много съм си блъскал главата нали, по този въпрос. Дали е защото наистина продължават да се засягат психологически, исторически, обществени проблеми и така нататък, макар и в едно. То малко като, като мисловен експеримент се получава често или има някаква друга магия в нея. То, по-скоро искаш да, да, да видим да изходим от някаква функция, която е на тая литература. А да, да, да какво да ни определим? служи тази литература, защото явно, явно има по-голяма цел от четене на интересни блъсканици такива криминални загадки. И тук между, поне от моя гледна точка и Стефан ще си каже: а, Защото ти от малко по-скоро четеш. Това което, това, което на мен ми прави впечатление, е, че Сайфа цяло работи доста добре като някаква критика съответно на нещата, които в момента са актуални. Защото всеки един автор в крайна сметка пише в контекста на времето, в което се намира. Нали? Така, е. няма, мисло, ти може да се опиташ да си представиш какво е 3001 година, нали? обаче най-вероятно няма да е 3001 mm. година по този начин, ще е нещо друго. Тоест, Uh, нали, теми свързани с капитализъм, с нали, uh, големи теми тип глобално затопляне, светно земята вече е обезлюдена и сме отишли да пребем други планети и така нататък. Нали, в смисъл, този тип критика е доста интересно в, в нейната крайност, която се взима нали, в, в, в такива твърби. Те обикновено, между другото, не се забрази с изключение, примерно на Артър Кларк и някои други, а, обикновено са в тежка депресия. Обикновено са отишли, винаги е станало по-гадно. Yes. Много рядко е станало по-добре. Или е станало в някакви посоки по-добре, обаче като цяло не е окей. Okay. Включая Включай е експанзията, което е също една феноменална поредица. Сега има и в а, Netflix. Netflix ли? Бе, някъде има стрим Да. да. А, в смисъл, сега вече има сериалче. прямо там а, се е случило някво, в посока на някакво по-скоро светло бъдеще, Опаче, пак нещата много не са окей. Okay. В смисъл, нали, имаш някакво количество разделени отново на хората. В смисъл, всичките проблеми, които ги виждаме тук, а, нали, в момента в а, геополитическата сцена и така нататък, там просто е млечно-галактическата сцена. В нали? смисъл, отиваш и виждаш, нали, белтерите, виждаш марсианците и така нататък. И как а, всички имат сходен тип натиск, който, нали, в момента виждаме в нашето общество. Mm -hmm. И второто нещо, мисля, това е едното, нали, оприличаване нали, на на модерното ни общество в някаква по-голяма крайност. И второто нещо, което според мен е изпълнява а, като функция е а, просто да ти дава някакви такива малки зранца за размисъл. И пълно кратките истории са много по-добри даже в това отношение. Мисъл, със сигурност фундацията тип нещо, което има нали, концепция като психоистория също е яко. Ама те чан. Теча. Така. Имаш неща, които а, много, много удобно могат да ти подхвърлят, да са дори философски теми и така нататък, които да, да, да ти позволят да мислиш в някаква посока и да, и да си промениш гледащото за нещо, което може да е супер стандартно за теб. В смисъл а, да ти покажат някакъв, просто един поглед върху някакъв свят, един много кратък поглед и, това да, и да почнеш след това да те гожи и да си въртиш неща в главата, което е много специфично, конкретно при sci-fi. Много малко други неща мога да кажа, че по, по, по този начин биха ми работили. Не знам, Стефан, при тебе как Аз съ... съм съгласен с всичко, което казваш, обаче си мисля, че това някакси не ни помага толкова да разберем научната фантастика, защото може да го кажем за всяка литература. Това това, което казваш. Нали, тя така да се замисли, да, изранца зранца и така нататък. И, и аз като си мисля, всъщност, понеже аз занимавам основно с литература и съм mm. чел основно не научно-фантастични произведения, така че когато оценявам научната фантастика, си оценявам с моите си критерии общо от литературата. И не съм съвсем сигурен как да я откроя. В а, много среди се говори за... Нали, ти спомена алармистичната функция, която, mm. е, която е добре и така се носи доста силно от научната литература и в другите жанрове по-скоро е я също спекулативната и е функция или прогностичната и е функция. Mm -hmm. ли, много се говори за научната фантастика като, като за прогностика. Аз не съм сигурен доколко ми е интересно всъщност да мисля за научната фантастика като прогностика, защото всъщност ние нали, имаме доста научно-фантастични произведения, които са оцелили някакви неща, mm -hmm. са познали неща. Обаче, ако вземем пълния обем на хубави научно-фантастични книги или изобщо на всички такива книги, ще видим, че тя изобщо не се справя добре с не. това да, да предсказва бъдещето. За, сме... За щастие между другото, защото не че... <laughs> Тъгъвня. Аз сега нали, чета галактиката, които са стари научни научно-фантастики. Има едно интересно, защото ето чета Клифърт Симък, който е навлязал на български като Саймък, по някаква причина. Да. А, и там а, идва някакъв човек, който не е бил дълго време, загубил се някъде в времената и слиза на, на Земята или на някаква друга планета или беше. И там се ориентирате първа и го посреща някакъв шеф там на Земята. Му казва, така и така, тук уредили сме ви хотел, и той казва, да, как ще стигна до хотела. Ами тук се телепорта, нали? А, и той казва, окей, добре, се телепорта. Ето е, тук ще трябва да въведете едно, едно номерче. И вади един хартиен указател, а -ха. в който проверява номер на хотела, който трябва да се въведе в телепорта. Не, а, или пък в, а, в гейтвей на Фредерик Пол, където а, са, имаме вече колонии на, да. на десетки а, планети. И а, а, начинът по който се обучават хората в това време е с видеокасети. Yeah. И всякакви такива неща, между другото, нали, интересно е, че никъде почти няма мобилни телефони, защото това mm. никой не си го представя. Обаче всъщност в а, пътя на ICAR, на Любендилов, има нещо такова, което се нарича поливизори. И, и е до, доста сходно, нали, съвсем не. Те не са, той не е предвидил интернет и така нататък, но е нещо, което е мултифункционално и можеш да си говориш с а, изображения, с, а, с други хора. Поливизорите в поливизори човека. Да. Така че. А, това не ми е толкова интересно, колкото аз си мисля, че научната фантастика е по-скоро моментното състояние на въображението на човечеството, може а, би така да го погледнем. И тя е а, това, което си мислим, че, че има оттатък а, там, където не знаем. И това го има още от а, митологичните времена, или, а, митовете са спекулации за това, какво е имало оттатък там, където mm -hmm. не сме били. И включително първите разкази, и включително първите примери за китайска художествена литература, понеже аз с това се занимавам, с са... какво има оттатък от тая планина. Mm. И там от оттатък тая планина има същества, които са с а, крака на, на, на козел и с тяло на риба и с а, глава на Нали? Това е на, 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 на бик, uh, нали? Пе, малко мечко пор. <пор>, <с> това, <да>. <пор> То, това е някакъв, нали, първия сайфай е това. И, и, и в момента продължаваме да спекулираме а, какво има оттатък. Вече не ни е толкова интересно да спекулираме какво има на Марс, примерно, защото вече говоредоло да разбрахме, но преди 100 години има една китайска фантастика, да речем. Тя не е много научна, където някакъв човек заминава за, за Марс и открива там колония от котки. Там живеят котки. Аха. е специфично, между другото. Някакви такива неща. И примерно, Владимир пробва в изследването си за митовете. Той нарича фантастиката, по-точно научната фантастика, митологичното бъдеще. Тоест, представяме си какво би могло да бъде и с, може би, с целите, които и любо изреди. За мен е. Uh, интересно, действително, това, което се постига с. именно с въпроса какво може и какво би могло да бъде. За мен това е най-ценното в научната фантастика. И ако ние ме, между другото, много си говорим за фантастика, нали, фантастика, mm -hmm. фантастика, ама сме хванали си говорим за научна фантастика. Нали, Тук ДНК ще срещаме науката и, и литературата Пързвай. в днешния епизод, та, да се поцелуват двете малко. Та, а, сега, фантастики всякакви има, нали, дори mm -hmm. фентъзито практически е фантастика. Някакви измишлети на там, която си съчиняваме, макар че е някакъв свят, който повече прилича, на нашите средни векове, отколкото mm -hmm. на някакво бъдеще, за което мечтаем. Обаче научната фантастика, тази хардкор научната фантастика, казваме тук, вкарваме нали, някаква наука, ще обясниме ни неща. И на мен ми е интересно, какво стана, когато превеше трите тела? И това е въпрос, който си държа от началото, защото а, ти, ти кажа, ето, не си супер навътре в научната фантастика, не си навътре в някакви научни среди, и нали? Да. ще трябва да превеш ли от Сасин, който обяснява тук и all about the science, нали? Тук, това, е, това, е, за науката. И наистина там действително се говори за... Нали, не е някаква супер хардкор, мега твърда. Наука, обаче, все пак имаш неща, които дори предполагам като термини ти е било mm -hmm. на така чувъркащо да разбереш точно как трябва да се преведе. Разкажи, моля те, за този процес. Много ми е интересно, какво става, консултанти някакви имаш ли, търсиш ли, къде ги намираш, Леле, това как е много, се справяш? Това е много дълго, не знам. А, да, миначе аз първо я м, прочетох и много, и много ми хареса. И всъщност това, което казваше вярно, според мен беше най-якото това, че науката всъщност е един вид главен герой в тая mm. книга. И всъщност от, от науката зависи как се развива историята. И а, се проследява развитието, й, дето викахме, че понякога, често в научната фантастика няма развитие на персонажите. Обаче тук е толкова вълнуващо развитието на науката. Тя е като един персонаж, mm, който виждаш mm. как се развива във времето. И това беше много вълнуващо. Аз като я прочетох. Uh, имах много интересно изживяване, нали, пълен лаик, uh, чел съм някакви неща за квантова физика, обаче квантовата физика, аз като човек на литературата съм, а, нали, колко поетично нещата могат да са, хем едното, хем другото, а, колко хубаво това от литературата, аз го знам как, нали, тъй, един човек може да е хем добър, хем лоши, това не е, не е конфликтна ситуация, нали, ето, няма, няма проблеми. Uh, така че на мен това, това ми беше. Uh, но, но ето това също е интересно, че аз всъщност имам някакво захранване от литературата, което ми помага да, да си кажа, окей, това с квантовата физика, квантовата, квантовата механика. Uh, но има някаква логика, дай да го видим какво, какво точно е. Uh, но интересното изживяване за мен беше, че uh, има много наука там и аз се чета, пред това на китайски, и разбирам нещо горе-долу и, и разбирам цялата история напълно. Не знам, не, не съм анализирал и не знам как точно го е посигнал ли от син това. че Историята може да развълнува и да те да, да кара да четеш, да се интересуваш, какво ще случи нататък. Без реално наистина да, да ги разбирам тия неща, но попивайки по пътя част от тях и, и разбирайки и образовайки се по този начин, и, и по, по този начин си, аз лека полека се заинтересувах. А като седнах да я превеждам, вече преди още да почна да я превеждам, веднага си набавих някакви книги. Там Нил ДеГрас Тайсън има една книга, Карло uh, Ровели, uh, yeah. 7 кратки лекции по физика. Аз съм астрофизик, между да. Да, някакви такива си. <laughs> астрофизика основно трябваше да наваксам и после почнах да превеждам и абсолютно. За мен беше важно всичко, което е казано, аз да го, да го разбера. Защото mm. колкото и странно да звучи, дори когато е нещо научно, когато са някакви а, термини, които а, няма кой знае какво да ги mm. мислиш и да, да ги въртиш при превода, защото те са... Нали, физиката, like физиката е еднаква във всички страни. А, почти винаги, когато го превеждаш и не си го разбравя, в превода това се личи и някой, който го разбира и като го да. прочете, ще си проличи. Така че за мен беше важно да, да разбера всичко, нали, правих много търсения в Google, но със сигурност и а, попаднах, докато търсех на едни качени лекции по астрофизика, точно, уводни лекции по астрофизика в, а, а, чех се се забравям, физичния или физическия факултет беше, физическия, Физически. физическия факултет да. на Софийския университет. И четох, четох, четох и в някакъв момент си казах, ай, добре, това е, това е някакъв якпич, който ги е написал тези лекции. Я да видя кой е, я да видя има ли мейл в а... Там... сайта на Софийския университет. Wow. Намелих му и писах, писах му, той а, <coughs> Тодор Велчев се казва, а, съвсем отзивчиво а... подходи. Аз му пратих едва ли не половината книга. В смисъл, аз му писах може ли да ви правя тук е едни изреченица, които давам да ги погледнете, дали всичко е наред, всичко е казано. Блон половината книга. <laughs> и той се видя малко в чудо, но съвсем щателно ми отговори на всичко. Сега, тук е един проблем, който е хубаво да засегнем, е, че, и мисля, че говорихме и за, за това в епизода, който записахме там, с, а, стоян за, за превода, е, че за много термини, понеже научните открития в масовата си част не се случват в България. Те се случват, mm. те се случват на английски. Тоест, дори не може да кажем, че не се случват в България, не се случват на български. Mm, И дори тощо. българи, които правят открития, те, те ги правят на английски. И термините навлизат на английски. И тук не се случва очевидно достатъчно е, Плътен процес по конвенционализирането на тези ага. термини. И, примерно, аз в трите тела имаше много за, за Слънце. Аз трябваше да се образувам, каква е структурата на Слънцето, какви mm -hmm. слоеве има. И писах на три, трима различни специалисти, всъщност. Единият беше Тодор Велчев, единият беше преподавател, който се занимава специално с Слънцето. Mm -hmm. Всъщност на третия написаха си купих една книга по астрофизика, в която бяха обяснени и, и, и тримата всъщност бяха, бяха различни неща и дори писах на Тодор Велчев и казах, тук в тази книга е друго. И той казва ми, да, но аз много-много не съм съгласен с тях и това е, и това е дори, да, е, го, го, говорим за, за слой на Слънцето, което би трябвало да е нещо елементарно. Да. Примерно той е радиативен лъчис, или лъчист да. слой и, и е хубаво да имаме някакъв общ термин, така че това малко ме затрудни. И още по-интересно вече, където влизаме в съвсем дълбоките води тук на, на превода е, какво правя аз, когато открия фактологична грешка, всъщност, на, на автора. Oh. Д д дали променяме, дали не, дали оставяме или не. И това във втората част пък имаше на още по-трудно, където... да няма да се спускам там, но там имаше една грешка, която не беше просто е така факта да се промени, и на нея се базираше цялата сцена. И на тая грешка, ако тя се направи да е... Правилна всъщност. Вече сцената няма смисъл. Така че там беше по-големия въпрос. Но всъщност аз се свързах с Люци син при превода на първата книга и му казах с тия неща. Той каза, да, тук съм объркал, не знам си какво. И ги промених, защото не всяка грешка трябва да се оправя, но в книга, която се е поставила за се очевидно да постави верните научни факти и да ги предостави на читателя. Очевидно, тя не е минала през достатъчно съвестен редактор на китайски, затова аз влизам малко и в тая роля. Той е като един писател, който преди много харесвах, отдавна не съм го чел, Чек Полоник. Той казва, че трябва да се наблъскаш историите с всякакви дреболии, които са абсолютно верни, и накрая да изджаскаш нещо абсурдно, което обаче читателя ще го повярва заради всички достоверни дреболии, които сте си си могъл. Така че за мен беше важно наистина дреболиите да са там. Ние го имаме това. Аз съм забелязвал при хора преводачи, че примерно, ето, имаме някакъв филм, в който се говори за някакви хора и изведнъж се появят някакви економически термини. И ние сме литератори. Е, тези економически термини без това никой не ги разбира. <laughs> Те не са важни за историята. Там да... но, но не. За... В мисъл, за, за някакви такива прости хора като мен, литературата е основен вход към а, всякакви научни познания. Всякакви hmm. познания изобщо. И за мен е важно. Дори да не им обърна внимание, те да са там и да са вярно и да са работещи вратички към реалността, защото всяко литературно произведение то не е откъснато от реалността, то е някакво, mm -hmm. някакво удължение на, на, на реалността. И, и най-вече в научната фантастика. Удължение на реалността. Ня някаква, някакви паралелни вселени, паралелни реалности. Mm -hmm. Стига съм гола. В интересни си на това, това, което кажеш, че вход към реалността, най-вероятно за, за доста хора е по този начин, за мен е беше по този начин със сигурност, Мисло, следствие на. Uh, научна фантастика, започнах да се занимавам, Мисъл, да, да искам да чета популярна наука. Мисля, това беше mm -hmm. едно, защото то е... То ти го прави секси, нали? То, то прави света, принципно, е интересен, но ти като човек, който е част от света, по-трудно може да го видиш, ако някой не ти го посочи по някакъв начин. Mm -hmm. Най-лесният начин, по който мога да ти го посочи, е като преекспонира някаква част или го вкара в някакъв сетинг, където е просто, а, виж колко от тук трителяните неща и така. Мисъл, има. Има някаква подчертавка, която дава а, литературата по този начин, което е много стойностно. Това е интересно, да. Кажи, кажи. Да, ами аз все пак искам да разбера. любопитна съм просто и ще го забра. Да. Какво направи? Как се справи с тази ситуация? Кажи ми, че не, не, не слагаш бележка под линия, в която пиши, нали, такова, Бележка на редактора или на преводач. Между време, тук нали, автора малко се объркал фактологично. Игнорирайте тази част mm -hmm. и, и просто запазете цялостното усещане от сцената. Може ли да ни кажеш или да изчакаме втората книга, за да разберем? Аз с втората книга ли, а, да. какво направих? Ами, да, понеже аз имам и собствен подкаст, в който обяснявам тия неща и действително се чувствам длъжен да ги обяснявам тия неща, които съм, които съм правил. Ами, сега голямото и малко срамно признание е, че пренаписах сцената. О. Uh. Да. А, беше около една страница, в която трябваше да се променят малко неща. И мисля, че работи горе-долу в момента. И цялата работа с превеждането е, че ако го възприемем като... Нещо, което всъщност Кен Лю обича да казва, който е преводача на трите тела на, на английски язик. Mm -hmm. uh, е, и, и той, впрочем, е прави много промени в трите uh, тела, uh, кои, които аз uh, сверявах и някой uh, сам не ги бях фанал и видях, че той ги е променил. И си казах, а, тук може би има някаква грешка. И като го проверя, се оказа, че наистина има грешка. Така че Кен ми помогна до известна степен в превода. Mm -hmm. uh, той казва, че това, което uh, преводача прави, е да помогне на писателя да си разкаже историята. Тоест имаме някаква история, имаме някакво разбиране за тази mm -hmm. история. Очевидно това е история, в която науката играе централна роля и всичко трябва да е изпипано. И да, там става въпрос за, за, точка, за точките на Лагранж, които са mm -hmm. на определени разстояния от Земята. И всъщност не, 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 не че... първо не бяха посочени разстоянията правилно. А, нали, беше посочено някакво разстояние, на което всъщност няма точка на Лагранж. Uh, но реалната точка на Лагранж беше много по далече и примерно трябваше да се промени времето, за което съответното нещо стига до точката на Лагранж. Mm. И, и смисъл, съвсем малко промяна, но е най-голямата, която аз съм правил и бях много колеблив по въпроса. Примерно, а, американския преводач, на втората част не е а един друг, той е поправил числото, така че наистина да е mm. конкретното разстояние, което е на точката на Лагранж сцената всъщност не работи по този начин, защото това mm -hmm. нещо няма как да измине това разстояние за това време, което е казано в сцената. А показа, аз държах всичко да е пипнато. Не знам вие как ми сте, ли съм да го направя това, е, възмущава ли някои хора биха ги, бих, бих, бих възмутило това. Да, yeah, ето в интересни това е да, по-големия разговор, който е докъде се простира, нали, съответно, преводачеството като цяло. Дали, дали имаш някакво собствено авторство и така нататък. Аз по-скоро съм на страницата, че да, то трябва да имаш някаква доза свобода, така че да можеш да взимаш такива решения, защото първо имаш който е локалния контекст, mm. който самия автор няма как го знае второ ти си а, увластен в някакъв смисъл от автора, така че ти е си неговото проявление на волята му нали за, за, за конкретното нещо, което иска да постигне, поне в моята глава работи по този начин, макар че с Васко с тебе. Ние в рацио подкаста, да. когато си го говорихме това имахме някакви известни да. а, така несъгласия, защото има един лимит пък след който промяната става така леко абсурдна. Примерно една, една история, кажем, тия всичките истории на Шехерезада от 1001 нощи, е 100. примерно да, да си представим, че това го прехвърлим в, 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 в някоя скандинавска държава и нали, случвало се примерно преди 300 години някакъв преод. Е така, абсолютно измишлено. В момента влизаме във фантастиката. И тия там не са виждали камили нямат никаква идея какво е камила да. и, и какво просто сменяме камилите с коне и сменяме името на... Да, ага, примерно да. ония с да. Ярал някой си, нали... <laughs> э, в смисъл, разбираш има някакви, някакви промени, които мен леко ме бъгват, но никак не съм против да се внасят известни корекции, защото... Примерно аз съм виждал преводи, които са оценявам като по-добри от оригиналса, Кой съм mm -hmm. аз някакъв там whatever guy, обаче... Чита някакви неща на испански. Най-вече тук мога една, една похвала за Атанас Далчев като преводач, който просто е брутален. Чита някаква поезия на испански, тя е великолепна, след което намирам някакъв превод на Далчев и го чите към човек. Той от най-якото нещо на света е направил още по-яко нещо. И променил много малко неща. Но въпросът е, че примерно, там е запазил основното усещане. Така че не виждам никаква драма с, с, някаква промяна на сцената. И то особено такава, която е в крайна сметка е в полза на нали, един досаден в подробностите читател, който ще каже, а, това тук не е вярно, аз аз ще пробвам. А то това не може, тази скорост, която е посочена, изобщо да стигне до там. Нали. Какво е това сега? Аз научна фантастика ли чета или просто някаква измишлетина? Нали? Някаква... Yeah. Представя, си, представяш някой чете и само такава чакай малко, и дърпва елката. Аз точно така бях. Но то може би е дръпнало, защото в крайна сметка това минава и заминава и не е толкова важно реално. Дори да го бях оставил както си е в оригинала. Не е така, не съм съгласен. Не съм съгласен. Но аз бях толкова съсредоточен в цялата история, толкова исках наистина всичко да е наред, защото тая книга като Жанрова книга, ние си говорихме за жанровата литература като за периферна. Тя излиза в Китай в лош вид, нередактиран mm -hmm, вид. Mm -hmm. И самия Люцисин, както ти казваш, той в едно интервю казва, че английския превод на, на трите тела е, е по-добрата книга от, от китайската. Uh -huh. защо, именно защото са поправени там тия грешки. Така най-вече. Mm -hmm. да, така, но иначе а, това е всъщност процес. А... Как се нарича? Локализация, която го има при видеоигрите, при, видео при електронните mm. игри, който когато се внася в определени държави, трябва да мине през определени промени. Примерно в някоя държава. Uh, са забранени. В Китай, My World of Warcraft, аз си спомена една много известна история, че например, или какво бяха цензурирали, Примерно, нещо. Мисля, да, да. Много, много неща, да, които да. като символи да, да. не могат да присъстват е, там ето... и просто ги смени. Е, това здоровир. е процеса на локализация, който се обр... адаптира реално историята или нещо до продукта. Спрямо. Средата в която попада иначе това са двете на големи направления двете крайности в превода Нали? едното е как да го наричаме А, mm. Това което казваш нали Камилия пък там нямаме Камилия или това което бях споменавал mm -hmm. в, в подкаста нали, някакви мисионери отиват при инуитите там при в ледовете искат да им говорят за. Агнеца Божи. Там няма агнец. Тъс, какъв агнец? Това, някъм, е, това, това тя, е тюлена Божи. <сълт> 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 това е нали, удомашняването. <сълт> иначе, иначе си има аргументи за отстраняването, как, как отчуждяването, в който да запазим, в крайна сметка, екзотичността на, на, на другия текст, на другия език. Да го оставим да да, да вилнее като друг и ние да го усетим като друг, ама аз не съм толкова почитател на това, защото в мен не се получава читава литература. Така. Естествено, всеки превод е някакъв баланс между двете. Да, разбира се, той, ако, ако не загубиш някаква важна идея, която се съдържа в оригинал, <съща> защото аз тотално не съм против, не говоря да, ги си да. за преводи, това да, да се правят известни промени в крайна сметка, а може би бих бил против някакви много тегави, сериозни, първи, да кажем, първият първи път, когато съм чел Дракола, се оказа, че съм чел някакво българско издание от 1991, mm. което е скъсено почти наполовина като съдържание, защото просто О, това тук за нашия читател не е интересно, <laughs> това няма го. Има... Накрая съм получил някаква друга книга и аз съм си създал различно впечатление, mm. но ето кое е хубавото. Пораснал съм там някъде във времето. Казал съм си я да взема да препрочита Дракула, ама сега, защото съм газари, примерно, чета на английски от 100 години, ще фан да я прочита на английски, защото се че тази книга е много по-голяма, и има много повече съдържание. Запознавам се с оригинал и казвам, ето сега съм супер хепи. Нали, аз, аз си познавам единия вариант на книга. То е буквално всеки mm -hmm. превод превод, аз от тогава гледам, откакто това ми случи, гледам на преводите просто като на някакви варианти. Ако ми е много интересно и владея там, майчиния език на автора или оригиналния, на който е написана по нещо, мога да не му е майчиния език ще я взема, ще я прочита на този друг език и ще кажа, да, окей, okay, супер, за затова нямам против никак си говорихме, май да не се отклонявам за Оруел там и да, тия да. промени, дето искат да, да и да го усъвременяват някои от преводачите да. му. Файн, е, I don't give a shit, защото всеки може да си фани да си го прочете или на английски в някои от старите преводи и да каже, да, ето мога да направя сравнението и това ме кефи повече mm -hmm. като, като някаква история. Да, в интересни си, мисля, че всички може да се съгласиме, ако в крайна сметка му се получи на преводача, никой няма нищо против. Нали, смисъл, там нататък, какво е? Дали го е усъвременил, дали го е променил, дали е пренаписал там няколко страници и са отишли на Марс, не на Венера, нали? Няма никакво значение. В крайна сметка, ако се е получил, всички са... Това беше супер. Мисля, никой няма да ходи да, да се чуди смисъл какво точно искал да каже тук автор, при е положение, че няма и контекст за оригинала, нали, докато ги чете едновременно. Това, Ама сме. освен преводача, защото е така, както Стефан го прави, Това аз спим, преди години бях един филм документален за скандинавска, ма дали норвежка беше, дали датска преводачка на Мураками, Метехом, mm. която там, нали, фаблата е, че забива на някакво изречение. И сега аз това, нали, това мога да се преведе да. по няколко различни начина, обаче искам да усетя как най-правно би било, включително нали, в документален филм тя пътува до Япония, където се среща с един свой приятел, обсъждат го този текст. Нали. Едва ли е отишла за едното изречение <laughs> до там. Надявам се да не е отишла за едното изречение до там. Но в крайна сметка тя там каза нещо много яко и то е това, което аз създавам нали, тук, ще бъде гласа на автора в нашата държава, защото всички, които са чели Мураками на български само в преводите, които имаме на български. За тях не звучи гласа на Харуки Мураками, който го е написал на японски. За тях звучи гласа на преводачите, които са му дали нали, определено звучение. Yeah. И, и наистина аз като съм чел едно и също нещо на, на някой автор на английски, примерно и на български, много се усеща как преводачът е дал от себе си някакъв глас и в тая връзка, за да има смисъл от цялата тази тирада, е моят въпрос. Има ли такова нещо като наука за превода? Примерно, може и да кажеш, че превода има някаква собствена литературно-научна част, която нали, не, не, е просто фу, фри спирит, аз имам много въображение и съм оригинален и импровизирам. Нещо, което си е баш науката за превода. Е, това работи и така Тук, трябва да, да бъде. Дали е повече наука или е повече изкуство? Ми, да, аз мисля, че е повече изкуство така. Просто го хвърлям на маста, ама е, имаме си преводач, тук Стивън ще ни каже малко повече. Да, и преподавател по теория и практика на превода. Прекрасно. Си, истина, <същи> мъжта, си, <да. същи> от, uh, от Скоро. Ами... Всъщност, това е интересно, между другото, че предмета, който аз наследих, не съм го кръщавал аз, е увод в теория и практика на превода. Същност, теория на превода се смята за, за устаряло название, защото такова нещо по-скоро няма. Mm -hmm. а, така че бих казал, че теория няма, но наука по-скоро има преводачески изследвания. Има принципи, които са изведени, има неща, които се изследват, които влияят на, на превода. В крайна сметка... Това, което ти казваш, ако се хвана за него, преводачите сме хора, ние сме индивиди и не случайно сме носители на авторски права. И сме носители на авторски права не защото трябва да получим хонорара, защото сме носители на определени отговорности и вкарваме себе си. И не е случайно, че няма как или практически невъзможно един и същи текст да бъде преведен по един и същи начин от двама различни yeah. Човека, и затова там, като стана скандала с плагиастваните преводи, беше почти очевидно за всички, че те са действително изплагиаствани, колкото и да е да, да правил някакви козметични промени Владко Мордаров. Да, така че да, има а, наука, която първо изследва наистина средата, в която се, се извършват преводите, която влияе, културна, економическа среда, всичко това влияе. И има определени казуси, случаи. За които има определени решения. Примерно, ако имаме някаква реалия, нещо, което. Е камила, което го има в едната култура, другата го няма, имаме възможни решения, които следва да вземем според случая, кое ще ни пасне най-много. Дали, дали да. Ако е на чужд език, да го напишем камила на чужд език, да въведем този неологизъм и да сложим бележка по линия, примерно, mm -hmm. дали. Да сложим някакво друго животно, което е познато. А, или пък, да, това са, или примерно, как превеждаме поговорки или фразиологизми, които oh. обикновено се, се отличават. Mm -hmm. Точно. Намираме ли поговорка, която е близка на български язик, примерно на, на китайски нещо расте бързо като бамбук след дъжд. Mm -hmm. Това може да го веднага, може да се намерим, или гъби след, гъби след дъжд, Можем да го сменим веднага. Макар, че пък да не го оставим бамбук след дъжд, за да екзотизираме yeah. текста. Ама това ето, това са някакви битки, някакви главоблъсканици, с които непрекъснато си. Но, но е важно, според мен, въпреки, че няма теория, няма готови решения за нищо, все пак има някакъв списък от възможности и за мен е важно това да го изучавам. И аз се занимавам с теория на превода именно, за да ми помага това при реалното превеждане. Това, между ме навява на следната мисъл, защото нали, ние ги противопоставихме двете неща. Нали. Имаш, а, нали, че едва ли не е конкретна наука, другото че е изкуство. А, има ли вариант по-скоро mm -hmm. да е занаят нещо? Смисъл, за защото занаята mm -hmm. като цяло ти е някакво комплексно действие, където нали, не можеш да научиш от учебник. Трябва практикувайки го да се натренираш, така че ти да можеш да извършваш тази дейност. И съответно в рамките на това нещо има и този изкуство, пиам, когато правиш, да кажем чаши, грънци, се тая, нали ти влагаш а, някакво специфично умение, мен му ти е разказал, какво ти е показал и така нататък, mm -hmm. но в крайна сметка ти със създаването на тези неща ставаш по-добър и, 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 и тези опции, които ти казваш mm -hmm. те може да не са ти били подадени предварително като yeah. сет от инструкции, но ти може вследствие на минаване през серия такива примери вече да ги знаеш за себе си и кажеш аха да, окей, ще, ще кажем там за охлювите mm -hmm. примерно, няма кажем там за камилите, yeah. ще yeah. е нещо друго. Mm -hmm. Да. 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 Лесно се съгласихме. Да. Да. Аз, аз блекнах аут мисля, че те хипнотизирах малко. Така, да, да какъв... малко ме. Black Magic. Чакай, па, но, какво? Я, я, повече за наяти, да отколкото. За цяло? нея точно така. Да, аз силно се, се чувствам, чувствам, че влагам uh, творческа мисъл в това нещо. Да. Тоест, uh, за мен нямаше да е интересно, ако, ако нямаше елемент на творчество. и, и действително чувствам, че. Със сигурност не се чувствам добър преводач, ама се чувствам все по-добър преводач. Чувствам, че yeah. нали, владявам някакъв мастер-левел. То нали се води, че като преведеш 10 000 страници, ставаш вече нинджа нали, на преводите. Аз не мисля, че не съм ги превел още. Та, така или то 10 000 часа ли беше обикновено? Имаше нещо, такова за някакви 10 000, като вложиш в нещо. 10 000 нещо. Но то в някое умение според, ставаш спореда, малко се отклонихме от темата, понеже да говорих за, за Кен Лю, не знам дали сте чели неговата, неговата, неговия сборник, хартината менажерия. Според, според мен там са много хубави нещата и много добре ми паснаха на мен, защото първо е съвременно. Аз ви казах, че малко съм чел съвременни неща mm -hmm. и съответно той там спекулира с, с Телесни подобрения, с изкуствен интелект, да. с безсмъртие, всякакви неща, които ни чукат на вратата в момента. И същевременно, понеже са разкази, наистина ги поставя в един много личен контекст. И а, си измисля някакви персонажи, които са вълнуващи, странни, особняци, а, ко... навлиза им в психиката по някакъв начин. И на мен ми харесва така, обикновено като има някаква меланхолия, може би това би Павел Веженов, ми хареса много, си, силен, много силен сборник, според мен. Той е преведен ли на български? Е преведен на български доста добре. Той е написан на английски, не Кенли, си американец и е преведен от английски, uh -huh. съответно. Не го прочитам. Ще, межуто. ще, ще, ще да готвим е за добре, аз съм го правил. <сълж> <да, добъл, сълж> <ли? сълж> и просто си го вадил да ти после земята. Шест бройки. Да Заповядайте след само не. След, след не се приключи да, да. разговора. Не, между другото, да, говоря да, да, говорих за такива разкази на мен от последните няколко години на те, Чансборника ми е, ми е пократителен. Той как се казваше? Ескалейшън. А, на, на български мисля, че няма превод. Няма, няма превод и другия няма. Story of your Life има... Е... На в първи миш, че има... Story, your... Story of your Life мишче има... И мишче... им, не, миш... има аматьорски, смисъл, любителски превод, ага, който е само онлайн, приемал в Читанка, да. който някой рандъм ли го е фанал и да, го е превел да. и го е но мисле, качил. Но там. не мисля, че Story of your Life е на ирландски, когато се превежда официално. О, ето ще видим още нещо яко ако начи. О, Даже да не съм си сигурен, но се... може би Владо полегално го превежда, но не съм сигурен за това. Владо полегално, който се занимава много с научна фантастика, той е изследовател и заобщо голям пич. Еми ще ми бъде, дай, някои думи Чан, смисъл. Защото хората може да не са чували за него. Както аз не бях чувал преди да ми го кажеш, да, там при да, година да. и нещо, обаче сега в момента съм абсолютно влюбен в него. Аз просто се чувствам виновен, защото всеки път, когато намеря а, някаква пролука в разговор, в подкаст или някакво предаване и така нататък, съм Тедчан. Чан. <laughs> Нищо. <laughs> от Борхес <Тед> Чан, whatever. <laughs> точно така. Да. А сега е Борхес, нали, последните няколко месеца. Не, а в интересни сте за Тедчан, точно това, което ти казваш, mm -hmm. имаш ня... някакви такива bite истории, които са точно минали без някаква призма точно има и доста много хора и при него има mm. много такива интересни персонажи и това което аз в началото дадох като описание нали, в втора, втората част която е важна за мен нали, за е за сайфай точно тези зранца, които ти може да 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 стоиш и да разсъждаваш върху тях мисъл аз наистина ги намирам конкретно в сайфай а не в други неща и okay. примерно а, Примерно, ето това, което преди малко си говорихме е за там човек, който вади е, там тефтера, там с адресбука и така нататък, преди да влезе в е, телепортера. Мисъл, телепортатор е фантастична тема, между другото. Смисъл, през нея можеш да минеш е, голяма точка на идентичност, mm. минеш е, нали, за е, начинът по който е структуриран живота и така. Мисъл, може да, да говориш за много отделни неща, а, които. Не можеш да минеш като нали, четеш разказ за как се разхожда с колелата нали, през гората. Нали? Okay. са малко по-различно, okay. нали? малко по-абстрактно. -по -по Тетчан Чан, между Тет другото, има, мисля, първата или втората има един разказ, който е за един такъв... А... Странен свят, където а, някакви същества, ти не знаеш, хора ли са или не са хора и така нататък, които са примерно с а, някакви такива като а, а, маски, с които дишат явно въздух или нещо подобно. И е много странно започва цялото нещо и ескалира много, много крайно. Обаче самия начин по който цялото нещо е описано и, и градира, мисля, това е, има за около десетина страници, има такъв рязък пенс и толкова е. Толкова е странно спрямо примерно, друг тип а, а, science fiction, че на мен това ми беше и дръга към него. Okay. И е, мисля, тук наистина всяко нещо, което кажа, прямо ще е ужасен спойлер, така че по-скоро mm. няма да е окей. Okay. Но е едно от нещата, които със сигурност препоръчвам на всеки му е познат последните две години, okay. като задължителна литература. Той наистина е много че, научен не? и то по приятен начин. Списал, аз не да. разбирам почти нищо от тази наука и въпреки това всеки път като учим философските и обществените mm. въпроси, които той задава с това, което ни дава, а то в същото време е нали, нещо, което ето, наистина не е, не е толкова далече от нас, както казахте какво mm. за казва, хартиената менажерия. Да. Yeah. Добре. Mm. Кен Лио. Кен Лио. Ето виж. като Кен Ли, то ли го Лесно се <съпомър> Надявах се да не го кажеш. Да, но трябваше му... да го кажеш. Смисла, <съпам>, да. това, е, това е предане за култура. Няма как да не го споменем. наука и музика. Добре, хубаво. Ами, аз мисля, че имаше и някой последен въпрос, Любо в който ти е защото научна фантастика, въпросите са безкрай. Ма нещо, което е сега днес, както сме го хванали Стефани, сме го приклещили тук между нас. Не, аз знам би къде живеят, сподъл... живее, така че то малко е... Нали... И е, да, е, ма... а а, fuck. Ето. не, не малко. Аз се местя в момента. аз исках да, иска да кажа всъщност... Това, с което започнахме, първият въпрос, който е зададе мястото на научната фантастика Добре. в литературата, изобщо мисля, че не го засегнахме много. За мен е, това, което прави научната фантастика и по-различно го прави, и може би... Това, което прави жанровата литература, всъщност, изобщо е, се занимава с Материалните отклонения от нормите. Било то, ето, криминалната литература се занимава с убийство, което е някакво отклонение от нормата. Ние не, не, не възприемаме да има убийство в нашето общество или престъпление изобщо. И научната фантастика по някакъв начин се занимава с отклоненията, които можем да кажем, че са общо. всъщност, ние като говорим за история на човечеството и на света. Uh, изграждаме обикновено някакви линейни наративи. Uh -huh. И всичко ни е подреденичко. Така, като uh -huh. го погледнем в ретроспекция, а, да, тук, тук е логично, от това следва това, пък то всъщност не е така. То е много хаотично. Uh, и, и всъщност uh, историята е изградена от множество отклонения. Всякакви отклонения. И това с прогностиката, затова е uh, на мен не ми е толкова интересно, защото то може да се случи, може да не се случи. Хубаво е да го правим като uh -huh. спекулация, ма да не го възприемаме като прогностика всъщност. И... Uh, като, като такива те по някаква причина не, не се смятат за сериозна литература, не знам. И, или другото, което може да се направи, е едно нещо, което чух на една лекция, една от първите лекции, които ходих uh, в Софийския университет, бяха организирани едно хубаво научно популярни лекции за хора, които в момента правят дисертации, примерно, или защитават някакви, mm -hmm. и си представят нещата, с които се занимават за широката публика. И беше... Лекция по физика и човек каза нещо много просто, което обаче на мен ми се заби, че има две вселени една вътре в нас и една вътре, вън от нас. И може би жанровата литература повече занимава с външната вселена и ни помага да разберем, но това не изключва и познаването на себе си, всъщност, както аз се опитах да, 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 да обясня в началото начина по който тя, тя ми влияе на мене. Та, така че тя стига по-далеч пространствено, да речем, М -м. от е, и времево, от е, сериозната литература, е, но също има познавателен ефекти за самите нас, си мисля аз. mm -hmm. усети ли кантианското, такова звездното небе над мен и моралния закон вътре в мен, нали, тия две селени. Някаква демонтология се случва тук, да Сигнус. Абсолютно. Ами е, ние мисля, че доста хубаво си поговорихме по тази тема, но ще се радвам, ако Продължим, може би следващия път в някой подкаст okay. или нещо подобно. Ние тук споменахме 10 пъти подкаст, нали, ста дума за рацио подкаст очевидно, да, а, с което всичките ни зрители могат преспокойно да се запознаят, изследвайки рацио БГ уебсайта, на който ще открият цялата информация, която им е необходима, и други наши словобудства по различни теми с гости, които всъщност да, придават да. смислено съдържание на това, което правим. Абсолютно. Мисля, аз много се радвам, че съм почти излишен в този, в този разговор тук, но поне за да може да си мятаме топката, така че да даваме на него контекст, мисля, че нали, някакъв контраст се получава. Аз съм преводач и по цял ден седя в къщи и си молча, така че когато ме поставите в позиция да говоря и... Ето той се радва и на компанията. Да, да радвам се на компанията. Да, да. да. радвам се на вниманието. Нас преводачите не ни обръща много внимание. Ние сме сянка, ние сме нинджи, нали? А пък така, как ми обръщате внимание. Аз Еми ето, е е. а днес виж, дори те вкарахме в света на науката, може mm. би, още по-дълбоко, отколкото си очаквам. Добре, благодаря ви за този разговор. Аз благодаря. И на вас... Скъпи наши зрители, също благодаря, че ни изтърпяхте толкова дълго време. Надяваме се, че поне това, което Стефан Русинов разказва, ви е било малко по-интересно чекнете radio.bg, там ще откриете още страхотен контент, а от нас до следващия път.